Ето, в очакване на гадните копелета. О, Краси, Краси, къде пойде из вадата? Ето го, Краси, Краси. Ое се заби! Ето, по него е кой? Това може би е младен. Леко те, не сте още. Айде, не запъвай движението! Ето го, младен, ето, леко. Така, ето го, сети, моят съученик. Дай газ! Това е младен, това не знам кой е. Така, свършише се. Ето, момчетата пребродили Стара планина. Завалите се, заморили. Ето, дава ефтини части. Вижте го, смехни се, бе. А той изкара, за це, що кара, не знам. Така. И това... Ето го, батко. Якото хиксте. Я виж. И за хикстета какво чудо, Ето,